Виждам, че сте ядосан, не сте доволен. Ами не съм доволен. Аз понеже го предчувствах това нещо, защото цяла седмица нищо не беше както трябва и го предчувствах. И постоянно говорих, че трябва нещата да се опитат да ги променят. Като това число не са само те виновни. И други фактори влияят върху това нещо. Единственото нещо, от което съм разочарован, това е, че младите футболисти имаха по-голямо желание и по-голямо самочувствие в играта, отколкото обидни хора, които се врели кипели в футбола. Борислав се контузи рано. И той е барометрен отбор и създава спокойствието и класата в средата на терена. Както виждате, излизането на него повлия и просто след това почти нищо. И както те не подготвени хора, идват хора, които не са тренирали по 3-4 месеца и си оказа влияние. Влезе сам, но не можа да замести по най-добрия начин Борислав Георгиев. Голен падна още в 11-та минута, 80 минути де-факто не успяхме да върнем гол, да направим нещо. Не, ние не направихме нито една атака и нямахме нито един удар в вратата, за съжаление, защото нямаше никаква игра. Имаше едни притеснени хора и то пак казвам от най-опитните. Това за мен не би трябвало да се допуска. Матч може да се загуби. Няма отбор, който да бие постоянно, но не бива да излизаш срещу половината юноши са те, едва не се и бръснат и ти да си притеснен от това, че трябва да играеш в футбол. Това за мен не знам. Това ли им казахте сега с обликалката? Да, това им казах. Матча свърши. Какво да правим? Няма смисъл. Ние сме свикнали да трагедии да правим, но в крайна сметка в събота ни чака друг матч. Ние трябва да победим и да гледаме напред. Няколко думи за другия фактор. 75-та минута. Братя Младенов искаха дуспа за игра с ръка на защитник. Не е редно коментирам това нещо. Просто не е редно. Аз съм изразил мнение при това. Е на човек от съдийската колегия. Просто за мен не е нормално това нещо. Те смятат, че е нормално. Живи и здрави. Така са решили. Така са го направили. Аз си гледам отбора. Просто не съм доволен от това, което показах. Чисто отстрана самочувствието. И самочувствие, едно е самочувствие да имаш на улица, друго е съвсем друго е на терена. Аз искам това самочувствие, което демонстрират на улица, да го не демонстрират на терена, нищо повече. Какво ще направите да промените през следващата седмица настроението и въобще всичко, духа в отбора за следващия матч до Добруджа? Ами надявам се, че осъзнаха, защото аз им казах, че има една народна поговорка, умни се учи от съвети. Те не слушаха, като им говорят тази седмица, че нещата не ми харесват. А глупави се учи от живота. За съжаление, този матч бяхме от страна на глупавите. И се надяваме, че другия матч няма да е. Дано да се извадиме поуки, те от грешките, от поведението най-вече. Грешки всеки може да направи, но от поведението. И следващия матч трябва да играем както всеки матч за победа. Това е България. Ако като направи нещо хубаво, няма начин след това да не укъка нещата. Аз още след матча го казах, че и господин Тодоров, от години тук се получава така. Когато се направи един силен матч, случай имаше много силен матч в Несебър, следващия матч срив. Това ли е менталитета на футболиста? Анатоли, не е само тук това. Забележива на друго место, ще виж, че това е пак, като бият и направят нещо голямо и след това на следващия матч няма начин да не... Това ли е менталитета на българския футболист? Очевидно. Ами, такова време живеем сега. Ние много искаме да има някакви ценности, някакви такива неща, любов към клуб, към това и на мен ми се ще, защото аз съм от по-старото поколение, но за съжаление животът е друг. Пак казвам, сега единственото нещо, което може да си извадим е пулки от това, те да си също извадят пулки, защото в крайна сметка те са хората, които ще влезат и ще играят следващата седмица и да гледаме напред с тюркане, с други неща, просто трудно може нещо да се промени. Което имало да и сме можели да го направим, го направихме тези 90 минути, които завършиха. От тук на там трябва да мислим за следващия матч, това е. Господин Матушев, честита победа, коментарът ви за тази среща. Благодаря. Ами, да ви кажа, често не се получи това, което искахме. Отначало така почнахме малко колебливо, но аз го отдавам най-вече така и терена не позволяваше да се играе в футбол. В смисъл такъв по-техничен, с повече подаване.
но в този матч ние може би грозно победихме, но тая победа за нас беше много важна. Етър са така добър отбор, имат много опитни състезатели, явно ще им трябва време така да наваксат и да добият това, което искат и феновите, и всички ръководители на Етър. Тоест, виждате съперника като недостатъчно сработен още. Еми, това текучество, което става в последните тук седмици на играчи, естествено води до своите рискове, но смятам, че Етер е така отбор, който ще се умее да се прибори за едно от първите две места. Вкарахте рано гол още в 11-та минута, обаче успяхте да го удържите все пак в матч, който имаше и други положения. Ами ние можехме по-рано да го решим матча в наша полза. Аз това ви казвам, това го давам вече най-вече на младостта и така на препереността, която имахме. Много прибързвахме с последния пас и може би два така се удари. Все пак Етър е отбор, който имаше и той ситуация, нали, да изравни, дори и да победи. Но аз пак ви казвам, че днеска не играхме както аз искам и отбора както може, но за нас бяха важни трите точки. Останалите резултати са твърде в полза на Черноморец Поморие. Ботев Пловдив прави 2 на 2, Нефтохимик пада поне малко преди края на срещите. Това означава, че се откъсвате навърха. Ми, нашата цел като отбори и като ръководство е естествено да ги изграждаме тези малите футболисти. Не е поставена цяла група. Но това, което аз искам от тях, до този момент, така, в рамките на един месец успяваме да наложим стила и начина и поведението на отбора. И се радвам още повече. Работа ще трябва, защото на тези момчета им трябва повече самочувствие. И аз се надявам, че с времето и с победите те ще го добият и отбора така ще изглежда по съвсем друг начин. Преследвате ли категорично първото място? Ние преследваме всеки матч да побеждаваме. Все пак ние играем за премии, играем да си получаваме заплатите. Това са нормални неща. Аз като тренер естествено искам всеки матч да побеждаваме и те като футболисти искат да побеждават, да се доказват. За сега това предстои пред нас. Ако евентуално така се намери и ръководството реши да атакуваме група, ние ще се опитаме.